Петрова. Видях вашата реклама и реших да пробвам вашите продукти. Понеже ми направи много силно впечатление рекламата, че без химия излишна, и реших да пробвам продуктите. Първото нещо, което ми направи впечатление, това е опаковка, в която пристигна продукта. Това е пакетът. Подаръчен пакет, много красив на вид. Ето и пакет. С една ръка е малко трудно. Впечатляващ надпис. Нещо, което е комплимент за всеки един клиент. И сега шишенцето, в което се слага концентратът и се разрежда. Ето го концентратът. Тук има мерителна чашка. Това е обезмерисител. Основно заради него поръчах продуктите. И праха за пране. След като ги използвам, ще споделя мнение. Благодаря, жива!